Добър вечер! Утре ще бъде слънчево, след обяд с времени увеличения на облачността. На отделни места в северна България и планините ще превали слабо. В източните райони ще е ветровито. Максималните температури ще са между 25 и 30, в София около 25 градуса. Атмосферното налягане ще бъде малко по-високо от средното за юли. По Черноморието ще бъде предимно слънчево. До умерения вятър ще усили вълнението на морето до 2-3 бала. През деня температурите ще са между 26 и 28 градуса. Температурата на морската вода е 24-25 градуса. Над планините също ще бъде слънчево след обяд с купести облаци. На места ще превали слабо. Ще духа умерен до силен североизточен вятър. Дневната температура на 1200 метра ще е 19, а на 2000 метра около 12 градуса. Над Балканския полуостров ще е предимно слънчево, с времени увеличения на облачността над източните и южните райони. На места в Гърция ще превали и прегърми. На Балканите температурите слабо ще се повишат. Топло ще е в западните и южните райони на Европа. Най-хладно ще е в западните и централните райони на Европейска Русия, където се очаква и да превали. Дъждовно ще е в централните и източните райони на Франция, северната част на Пиренеите и района около Алпите. Над Западна Европа преди обяд ще бъде предимно слънчево. Повече слънце ще има в централните и в източните райони на континента. У нас четвъртък и петък времето ще бъде слънчево. В източна България ще духа до умерен вятър. Температурите слабо ще се повишат. В събота, около и след обяд, в западните и планинските райони ще се развие купеста облачност. Вероятността за валежи е малка. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!